съм Георги и днес записвам отново на CSGO. Днес ще отворя още една кутия, която ще е Falchion Case, тъй като просто в момента нямам достатъчно пари да направя нещо по-голямо. Това ще направя само един кейс, но надявам се да ми се падне нещо, всичко освен това и това. Но да не е нещо, да не е това или това, всичко друго става. И ако може без Негев, защото, както видяхте от миналия епизод, ми се падна Негев най-ефтини от всички и сега същото сигурно ще ми се падне. Също така искам да кажа, че си купих Bloodhound, операция Bloodhound. Ето тук виждате за 2 евро. Сега изпълнявам мисии и първият ми дроп беше това SG553 Fallout Warning, който е field tested, но в смисъл става. Скина не е толкова лош. Няколко цента е. И сега да отворим единствения кейс. Обещавам, че ще направя поне с някъде по към 6, 7, 8 кейса opening, но за сега ще са такива. И нека отваряме Falchion Case. Молята не Негев. Да, Галилар, Rocket Pop. Окей. В condition. Fuck, field tested. Да, пак сме назад, ама какво се прави? Пак е по-добре. Само да видя колко струва. $8 цента и той е толкова ефтин, ама какво да правя? Такъв не е късмета. И да, това от клипа. Дано ви е харесал, коментирайте, оценете го, абонирайте се за мен и чао!